Здравейте хора, аз съм Иван. Ще играем Need for Speed, обаче понеже почнах да снимам, обаче камерата реши да падне и сега сега трябва да започна всичко от начало. Не, че бях стигнал напреде. Камерата реши да падне и сега го снимам. Минах едно състезание, гониш ме полиция. Ще го повторя пак, без полицията. Добре. През нощта. Айде, да, прах, че колата ми е яка. Ей, отсреща състезанието долу вляво в картата. Та карта я забелязвах. Не сега, но когато почнах да играя играта, то беше вчера. И не знаех, че имам карта. И бях изпуснал чекпоинта на състезание. Да. БМВ-то дава газ. И като пусна педала, то спира. Искаш още и сега ще запали. Оле, отраска сама. Мали толкова ме отраска още един път, ще му ще първала. Итро! Айде, патеките! Много лесни са дрифти тук. Например, на някой заводите. Ейо, опа! Този се разкара от пътя. Пускам нитро. Айде, чао! Този пътава с го блъснах. Аз ми наляво. Добре. Ако ми е да това го пусна, след малко аз ще го пусна. Ако мога да е то запад. Ме оцели! Айде тук. Полицията, ако ма фане или хване някой от другите, не съм виновен. Да, виновен съм аз, защото аз се състезавам, но не съм го създала с цел. Мале, последния колко е назад е. Малко попадна в ръката. Не цивира, какво е ти? Отстрани. Разкарай се! Ще блъсна. Аз предупредих това. Първи! Чакай да оправя камерата. Моля! Здрасти, приятели, ще дрифтим ли? Айде! Айде към града! Айде към града! Има още едно състезание. Реката!
сега ни видях реката. Ето още мой мога да е 3 тях. Ама сега не мога. Сега. Картата. Контролирам всеки на клавиатурата. Оф, наблизо до състезанието има патрулки, what the fuck. Боже! Айде, полицията ме гоня. А, бебицо! Айде! Шофръкна. Добре, но искам да почне едно нормално състезание, бе! Разкарайте се! Къде е състезанието на заден? Пропуснал съм. Добре, бе, разкарайте се, бе, човек! Тук долу е състезанието. Избягах ли ми от не съм. Айде, разкарайте се, бе. Избягах се. Паднах в реката. Направо топ избягване. Щях да скоча по рампата и да избягам. Ама те сме блъсни. Добре, вижте ме колата, каква е изпочупена. От тъпите патрулки. Само не снимайте, че после като се я поправя, тогава снимайте. Сега не снимайте. Айде, тази пак ще пъти там. Още в началото. Нитро! Айде тука. Къде бях полицията, вече съм мъчих да скоча. Додрифте ли? Няма да дрифте. Тук ще издрифте вече. Айде, и пред мене има полиция! Айде, гоним полиция по време на състезанието. Ето е шоу, вече. Гони на полиция. Ето е яко вече. Ето, айде, разкарай се, бе! Защо само мен? Понети и тях. Аз сега как ще го настигна? Избягах ми от себе. Те сега ще пак ще отиват да ме намерят. Аз ще докато ги настигна, няма завърша път. Май. Хуля! Не мога да ги настигна, ама... Ей ги, бе! Карай се, бе, хамай. Опа. Айде, пак тия, бе! Пак е тия, бе, айде, пътеките, бе! И само мен, бе, има и други, бе! Не съм само аз и това сега. Ей, сега е тук.
Айде, пътеките! Бягай! Ти беше бебе. Айде, тази линейката ударя пак иска да ме. Разкарай се, бе! Ще изпусна чекпоинта, бе! Финална обиколка. Айде, заминавай си! Айде, спрецай! Разкарай се! Те сме хваната. Така не се крили. Добре. Driving sure keeps me busy. All fixed now. Имам ей тая кола. И ей тая. Но не, и ей тая. Но БМВ-то е по-хубаво. Се са побавни. През деня или през нощта? През нощта има много полицаи. През деня по-малко полицаи. Но пък през деня няма състезание толкова. През деня, Тя полицаи ме провалиха цялото състезание. Само да срещна още един път. Да, къде има състезания през деня? Не. Честно ли няма състезания през деня, бе? Аха! Но то пък колко далече. Yo, just checking in. How's the car? It beats walking. Look, I know it's not a world beater, but it's something to build on. It's good. Seriously. Thanks for cutting me a deal. Добре, човек, тък му я оправи. If you have any engine trouble, hear any odd noises, I'll take care of it. Thanks. You know where I'll be. Peace. Добре. Загледах се fascinува и там какво е. Не кръгот. Какво е? Какво с хеликоптер, бе? Най-реалистичният хеликоптер, който съм виждал. Наляво, надясно, аз съм дълбанист. Добре, че оттък му я оправи. И една кола ми я надра цялата. Пак ли съм с такива брички, бе? Я гледайте моята.
Сега ще го направя, иначе ще да минам гледам. То дали да го изпуска, майде няма. Казах няма, ама той мене искаш да го. Абе, спри се, бе! Аз състезавам като хората. Мале, това е тази писта... Кой да го направи от тюри? Сори. През деня са си законните състезания, дето са направени, а пък през нощта си тя незаконните, дето могат да гони полиция. Това ли другите са по-назад? Доста. Ама настигнаха. Аз си сега тук. Там сигурно забавя, сега сме забавя. Какво направя, човек? Оле, ти поднеси, бе! Ти поднеси! Аз го направих, ама минало ти поднеси. Мали другите колко са назаде. Внимавам да не поднесе. Да, то ми поднесе, ама има тук малки пречки, дето може да издрифтиш, да се прибиш. Те трябва да внимавам, всеки тук имаше една. Да прескочи. Рампа! О, сега ще скачам. Забави, бе! Камерата пак ми се мръдна. А пак ли, бе? Що пак? Добре, ако играем за още. Айде, поднеси. Най-много е на този за машина. Тя ще издрифте, ама. Видяхте ли е това до мен как поднеси много? То пък къде завива? Точно за мой съюзник. Дай тук.
Нитро. Аз съм най-големия дрифтач на 3 състезания. И пък сняг ли вали, дъжд ли вали? What the fuck? Now, over. Não, muito bom, opa! Aí estou colocar aqui. Бавничко се финиширах. Защо пък го извали? Добре, защо ми показва там да ходя, на къде съм си маркирал? Ще пак да ходя към гаража. Аз съм си маркирал. Някъде друго състезание през деня. То му и да има, ама е някъде на 300 км от това. Морето има ли? Куче? Бензина станция. Аз имам ли бензин? Но още вече. Аз съм тук. Още. И къде има състезания? И тук, ама не са законни. Колко пари са?
И толкова с малко. Каква е пистата? Че... не знам. Това е последното състезание. Обаче там има и тук има бензиностанция. Ще мина през нея. Нали ми показва на там да ходим? Да, там ми показва да ходим. И тук ще трябва да намаля, защото има полицай. И пак ако ма... Аз съм нормален. Там после искам просто да си налея бензин. И то няма как. Аз нямам бензин, бе. Колко говоря? Hey, it's Lucas. You keeping busy? Just enjoying some downtime. Oh, nice. You know, I was gonna say, you know, people come to Palm City and they just think it's about downtown and the beach. They should take a look around. Ease off the gas, enjoy the scenery, go up into the hills. You can live here for years and still find new places. So don't get dragged into, you know, going from A to B all the time. Do the whole alphabet. I will. You good? Yeah, it's nothing. Just wanted to check that the car's treating you right. Look, I'll get out of your hair. Relax. Take in the sights. I'll see you around. Карам на среща. Някакъв полицай, ако може ли така. Те се кара нормално. Те някак се кара нормално. Обаче аз не искам да карам нормално. Нека се върна. Влезам. Опа! Правда. Тук трябва да е състезание. А то стана ден, аз тук отида... А, те. Добре, де. То не става нощ. Не е нощ, няма състезание. Тъй за последно ще скоча от тая рампа. Добре, не успях. Втори опит. Докато не скочи тая рампа, няма да се приключи. Казва тука! Добре, няма стане.
стане в тая рампа, ще скоча от друга рампа. Скоча на оная. Скачам! Добре, не пак не стигам. Какво става? Тогава ще скачам от оная. На плажата. Я тук никъде не се видно. Влеза. Опа! Сега си засила колкото се може повече. Ей, тука. Скачам! Стигна го! Хайде са! За финал. Ти беше в финала и сега ще последно лоп. Да се паркирам като хората. А не като ани кадърник до мен. Сега ще паркирам като хората. Готово. Днес искам да пусна футбол. И след това да е днешното видео. Чао и до следващия път.